Здравейте хора, това е първото клипче, което правя за тази година. Закъснях с 28 дена с новогодишното клипче, но какво да се прави, края на срока е луча, колкото и странно да ви звучи. И няма да казвам резултатите от ученето. Не са много добри, но както и да е. Искам да ви пожелая през тази година да сте живи, здрави и щастливи, да имате повече хубави мигове и да е много по-добра от другата по традиция. Това се казва, да, както и да е. Това клипче ще е по-различно от другите. Искам да споделя една идея с вас. Мисля да снимам клипче в училище. В смисъл как минава един мой ден в училището. Долу в коментарите може да споделите вашето мнение. Ще бъда много благодарен, защото правя това клипче малко или много да се консултирам с вас, дали ще е интересно или ще е мега тъпото. Според мен ще е интересно, но искам и вашето мнение, така че долу в коментарите знаете си работата, ако искате. Това клипче ще бъде малко по-кратко, затова вече отива към края. Долу ще намерите в описанието линк към моята Facebook страница и моят Instagram. Се обещавам тази година да си направя Twitter, но не знам, нямам време просто и да следа и Twitter и така. Разбрахте долу в описанието какво ще намерите. Ако искате харесате това, абонирайте се за канала ми и благодаря за гледането. Чао, до следващия клип.